Банков обир в Сандански. Крадците проникнали през малко прозорче. Върху металния шкаф с пари ги чакал ключ. Нарочно или случайно оставен. Подробностите след секунди. Ето и другото важно днес, накратко. Нови случаи на COVID-19 в училища в страната. Чисто статистически, ако имаме по 200 заболели на ден, между 10 и 15 минимум ще бъдат ученици и учители. 8 години след атентата на летище Сарафово край Бургас, прокуратурата поиска доживотен затвор без право на замяна за двамата подсъдими. БСП и ДПС поискаха оставката на председателя на парламента. Ако вие искате да оглавявате протестите, да, заповядайте, протестите са отвън. Аз лично оставка няма да дам. София празнува в деня на вярата, надеждата и любовта. Вие сте с централните новини по света и у нас. Добър вечер, аз съм Марина Матева. В четвъртък, 17 септември. Здравейте, аз съм Даниил Михайлов. Обир в Банков клон в центъра на Сандански тази нощ. Крадците са успели да задигнат 4000 лева и валута. Любопитното е, че ключът от металната каса, в която били парите, е бил оставен върху нея, съобщих от прокуратурата. Има ли замесен служител от банката в кражбата? Ще разберем сега от нашия репортер Станислава Христова. Добър вечер, Станислава. Добър вечер. Предстои да бъде установено дали има замесен вътрешен служител в кражбата. Това е работа на разследващите, които днес цял ден провеждаха тук следствени действия. Разпитвани са служители на банката. Предстои да бъдат иззети записи от охранителни камери на търговски обекти, които се намират в района на банката. През целият ден работиха десетки служители тук, а от самата банкова институция отказаха коментар, като казаха, че се води разследване от прокуратурата. Бързо е станал обирът. Крадците са влезли през малко прозорче, което се намира на гърба на сградата. Зад мен днес след обяда прозореца, през който те са влезли, даже беше зазидан. А повече подробности вижте в репортажа. Минути след 3 часа тази нощ, ловките обирджии проникнали в банката, като изкъртили металната решетка и счупили стъклото на малък прозорец на гърба на сградата. Стигнали до касовото помещение и отворили метален шкаф с ключ, оставен върху него. Действали бързо. Живее в съседния блок, но нищо не съм разбрала, да. Има камери, има съд. Не знам как се е получило това нещо. Много не очаквам. Не имало никакъв шум и така. Преди да стигнат до касовото помещение, крадците напръскали с боя охранителните камери. Алармата на сигнално-охранителната система на банката се е включила в 3 часа и 12 минути. Само минута и 15 секунди по-късно служителите на охранителната фирма били на мястото, но от крадците нямало и следа. Напълно не очаквам. Аз не знам друг обир да е имало скоро време такъв. Не очаквам. За всички от града. Откраднати са 4000 лева, 800 евро и 100 долара. Уточнява се дали ключът от металната каса умишлено оставен върху нея, забравен ли е или по принцип служителите го съхраняват на това място. Добре планирани или спонтанни актове на заради финансови трудности, банковите обири в страната ни през последните години са правени както през деня, така и в малките часове на нощта. На фона обаче на ежедневните новини за битови престъпления и кражби в домовете, които получаваме от полицейските бюлетини, като че ли банковите обири остават някакси екзотични за нашата страна. Повече подробности за най-интересните обири в банкови институции през последните години можете да прочетете на новинарският ни сайт bntnews.bn. Благодарим ти, Станислава Христова, за банковия обир в Сандански. COVID и образование сега. Към заразените от вчера в по едно училище в София и Русе, днес се добавиха единични случаи в Стара Загора, Добрич, Тервел и Ловеч.
Вече има класове, които заради съученик с положителна проба минават на дистанционно обучение. Екипът ни днес установи, че за момента няма единна система нито в образователното, нито в здравното министерство, която да обобщава данните за COVID-19 в училищата в страната. Ето ги градовете, в които беше установен случай на COVID-19 в училища и подробностите сега. 11-класник от езиковата гимназия Румен Ролан в Стара Загора е дал положителна проба за коронавирус. Затова от днес 39 ученици от гимназията са под домашна карантина. Заразеното момче е било на училище 2 дни. Трима преподаватели в 6 основни училища в града също са позитивни за COVID-19. Още по темата от кореспондента ни Десислава Петкова сега. Добър вечер, Деси. Добър вечер. Ние се намираме в езиковата гимназия Ромен Ролан в Стара Загора, където бе установен ученик с положителна проба за коронавирус. Момчето си направило PCR теста и като му се налагало пътуване в чужбина. Даже резултатът от него излязъл вчера по време на учебни занятия. Детето е било на откриването на учебната година на 15 септември и е присъствало на учебни занятия през вчерашния ден. Заради положителната проба е карантинирана една паралелка. Това е класът на 11-класника и отделни ученици, с които той е карал час по профилиран предмет. Те от тук нататък ще се обучават дистанционно, тъй като са в домашна карантина. А от училището днес казаха, че това няма да създаде проблем, тъй като заради пандемията са били подготвени да реагират веднага, още повече, че имали опит от месеците март, април и май. Но как ще се обучават учениците тук в езиковата гимназия, да видим в следващия репортаж. От днес паралелката, в която младежът учи, преминава към обучение в електронна среда от разстояние. 27 са децата в класа. Създадена е необходимата организация за преподаване от разстояние. Колегите имат готовност още днес да проведат съответните часове от разстояние. В зависимост от съответното им, възможността им и тяхното разпределение на часовете, това може да бъде от дома им, може да бъде от училище. Още 12 деца, с които заразеният ученик е бил в 3 часа по профилиращ предмет, които са от различни класове, ще учат асинхронно. Асинхронно тогава, когато не може в реално време часа да бъде взет и той се случва под формата на занимания след работното време на учителя, който е на работа с другите класове или с изпращане на материали в електронна среда и обратна връзка, която се очаква от учениците. Учителите, които са преподавали на 11-класникът вчера, няма да бъдат карантинирани и не се предвижда тестването им за коронавирус. Защото мерките за превенция, които сме взели, са достатъчно добри. На отстояние и достатъчна дистанция са били колегите в много кратък контакт, само за един час, да речем, учебен, след което всички предпазни лични средства, които са използвали, също са на лице. В гимназията още с нощи е извършена пълна дезинфекция. За всички останали паралелки обучението продължава присъствено. Заразеният ученик е без симптоми. Той се е вкъщи. Късно днес стана ясно, че има трима преподаватели в 6-то основно училище с COVID-19. Карантинирана там обаче не се налага, тъй като те са установени преди 15 септември. И само един от учителите е присъствал на 15 септември там и е бил с лични предпазни средства. А в Русе 39 са контактните лица на заразеният 11-класник от математическата гимназия. Те са под домашна карантина и също ще се обучават дистанционно. От регионалната здравна инспекция призовават родителите в Русе да следят децата си за симптоми и ако видят такива, да не ги пускат на училище, а веднага да потърсят личният лекар. Благодарим ти, Деси. 39 под карантина в Стара Загора, 39 и в Русе. Вървим по картата сега към Ловеч. Учителка в основно училище Димитър Димов в града е с положителна проба за коронавирус. Последният ти работен ден обаче е бил на 14 септември и контакт с ученици тя не е имала. В област Добрич учител, охранител и двама ученици са под карантина. Преподавателят в училище Димитър Талев в Добрич е заразен с COVID-19 още преди започването на учебната година и не е контактувал с деца или свои колеги.
Охранителят на гимназиалното общежитие в Тервел също е имал контакти с ученици. Изолираните деца пък са от основни училища в Добрич и Балчик. Те са под карантина като контактни лица. А в София какво показват пробите на учителите от 55-то училище Марина? 8 остават заразените учители. Пробите на останалите преподаватели са отрицателни. Днес трябваше да се изследват и учениците от контактните паралелки. Много малко от тях обаче са го направили. По-малко от 10 ученици от контактните 70 са били тествани днес за COVID-19. Това съобщиха от регионалната здравна инспекция. Ако резултатите им са отрицателни, те могат да се върнат на училище в понеделник. Вчера вечерта проведох 3 онлайн срещи с родителите на 3 карантинирани паралелки. Смятам, че родителите към този момент разбират ситуацията в училище и имаме тяхната подкрепа. От РЗИ вчера съобщиха, че учителят, от който вероятно е тръгнала заразата, си е направил тест, тъй като му е приушало, т.е. е възможно да е ходил на работа с симптоми. От училището твърдят, че това не е така. Ние го открихме случайно. Един от колегите беше решил да си направи PCR тест. Той излезе положителен. По разпореждане на министъра на образованието, в училището ще бъде направена проверка как е тръгнала заразата. Много е субективно да се каже, индивидуално, какви симптоми е имал. Те може да са били много леки. Рискуваме да обвиним учителя, без да е бил виновен. Според министър Красимир Вълчев, трябва да свикнем с мисълта, че болни учители и ученици ще има. Чисто статистически, ако имаме по 200 заболели на ден, между 10 и 15 минимум ще бъдат ученици и учители. Всички случаи ще има в резултат на това многочасово взаимодействие, което е в училище, многочислено и многочасово. Ще имаме повишаване, ще имаме заболели, но не очакваме бум. За да има контрол над заразата в училищата, помологът Александър Симичиев предлага да се създаде система, която да проследява колко са заразените в дадено училище. Така могат да се приложат навременни и адекватни мерки. Някои училища със сигурност ще имат по-високи нива на заразеност, други ще имат по-ниски. И когато видим кои имат по-високи и по-ниски, може да видим защо това е така и системата да върви напред с една прагматична, базирана на данни политика за ограничаване на инфекции. 15 центъра за дистанционно обучение са в готовност да поемат учениците, които са решили да се обучават вкъщи. Според министър Вълчев обаче, това е форма на обучение, към която е добре да се пристъпи в крайен случай. В общия случай училищата са тези, които трябва да предложат компенсаторното обучение, а не децата да ходят в дистанционни центрове. Но въпреки това сме готови и с другата алтернатива, при която децата ще загубят връзката си с училището, но пък може да се организира пълноценно синхронно обучение. 280 са учениците, пожелали до този момент да се обучават дистанционно по здравословни причини. 220 по желание. И още нещо важно за пари. От Министерството на труда и социалната политика припомнят, че родителите на деца под карантина имат право за периода на престоя на детето от дома да ползват платен годишен отпуск. А ако ползват неплатен, може да кандидатстват в Агенцията за социално подпомагане за целева помощ за периода, в който не са на работа и нямат доходи, обясняват от Министерството. Родителите могат да използват болничен за гледане на карантинирано дете, включително и на здраво дете, върнато от детска градина или училище, заради карантина, посочват още от Министерството. И за да завършим темата COVID-19, поглед и към данните от последното денонощие. 174 са новозаразените при направени малко над 4800 PCR теста. Така процентът положителни проби е 3,6%. Политика сега. Опозицията поиска оставката на председателя на парламента Цвета Караянчева. Тя отговори, че няма да я подаде. За БСП поводът е 8-часовия престой на майките от системата Ни убива и граждани в фоайето на парламента и изнасянето им на ръце от сградата от униформени и НСО. Мотивът на ДПС е, че до днес не е внесен сигнал за разглеждане от Народното събрание за съвместимост или несъвместимост в работата на член на ЦИК. И протестиращите поискаха оставката на парламентарния шеф, а Цвета Караянчева определи случилото се вчера като провокация.
Опозицията поиска оставката на председателя на парламента. Това е отзвукът от случилото се на входа на Народното събрание вчера. Отляво излязоха с декларация и атакуваха управляващите. Което ни казва улицата в момента е, че тази власт е нелепа, че е корумпирана и некомпетентна и ние няма да позволим да продължи. Вчерашната ситуация обаче за мен беше категорична провокация. И днес от парламентарната трибуна колегите от БСП се опитват да правят свой пиар от всичкото това. Липсата на достъп до парламента била по две причини. Чисто физически и заради отказ, посочиха от БСП. Караянчева за пореден път заяви, че тя не се занимава с пропускателния режим в сградата. На основание заповед на здравния министър. Господин председател, моля да въведете ред в залата. Колеги, отивате далеч. Няма как да оправдаваме с COVID-19 факта, че в Народното събрание няма народ, а има само депутати. Присъствието в парламента на 24-годишния Христо, момчето в инвалидна количка, също предизвика коментари. Едно младо момче беше използвано. Момчето можеше да си бъде вкъщи. Това дете беше под пряка опасност от зараза с COVID. Сам пожела да покаже своята позиция. Сам е с нас всеки божи ден на протест. И това, че той е с детска церебрална парализа, не оправдава, т.е. не го прави по-различен от другите. Условията, при които останали протестиращите в лоето, също предизвикаха словесен сблъсък. Вчера стигнахме до абсурдната ситуация туалетната на Народното събрание да се окаже политически фактор. И ако вие наистина имахте желание да решите проблемите на тези хора, нямаше да правите демонстрации от тази трибуна, да вкарвате темата за туалетната, която пък бие по авторитета на парламента. Сега единственото, което можем да поискаме от името на парламентарната група на БСП е оставката на Цвета Караянчева сега и веднага. Ако вие искате да оглавявате протестите, да, заповядайте, протестите са отвън. И само да попитам, аз лично оставка няма да дам. Майките от системата ни убива и представители на Изправи се БГ също поискаха оставката на Караянчева. Заради публичното и изявление НСО да се свърши работата, тя употреби политически НСО, превръщайки я в политическа бухалка. Всеки има право да пусне писмо, да подаде заявка и да бъде поканен от народните представители, както те са поискали в това писмо. А не тази агресия и тези провокации, които една неуспяла кметица се опитва да дига рейтинга си по този начин. Майките предупредиха, че ще отговорят с нов протест. Преминаваме към други действия, нетипични за майки, но почваме по този начин. Ще има и водни бомби, ще има и още изненади и започваме друг начин на протест от тази вечер. Другите политически сили не взеха отношение по темата. От ДПС също искат оставката на парламентарния шеф, но с друг мотив. До днес не е внесен сигнал за разглеждане от Народното събрание за съвместимост или несъвместимост в работата на член на ЦИК. Госпожо Караянчева, вие много добре знаете, че заявихме още на 3 септември, ако разбирате и осъзнавате какво правите с вашето бездействие, а в конкретния случай и с вашите действия, вие ще си подадете оставката. ДПС ще предприемат консултации за оставката на Цвета Караянчева. 71-ви ден на протести с искане на оставките на премиера и главния прокурор. От центъра на София включваме Александър Марков. Добър вечер, Сашо. Здравейте от площад Независимост, 71-ви антиправителствен протест, който започна точно в 19 и в момента продължава, виждате и чуете атмосферата на площада зад нас. Движението по булевард Царо Освободител беше блокирано малко след 19, по булевард Александър Додуков се осъществява съвсем нормално. Към момента протеста протича спокойно и без инциденти, с прожекции на стари изказвания на премиера на стената на сградата на парламента. Очаква се да разберем дали по-късно ще има шествие към Орлов мост, видимо по-разредено полицейското присъствие. Тук, пак казвам, всичко е спокойно и без напрежение. Тук и палатковия лагер на майките от системата ни убива. Такава атмосферата тук към момента. Сашо, благодарим ти. Александър Марков от 71-та вечер на протести в центъра на София.
Днес окончателно депутатите приеха промените в изборния кодекс. Всички гласуваха срещу идеята на ГЕРБ за избор на Велико народно събрание със смесена избирателна система. Всички въпроси, които са от компетентността на Великото народно събрание, вече ще могат да бъдат подлагани на референдум. Това изненадващо реши мнозинството, след като ГЕРБ подкрепи предложение на Обединените патриоти, което първоначално отхвърляше. И така, на следващите избори ще можем да избираме как да гласуваме – с машина или хартиена бюлетина. Въпреки, че е против, ЦИК ще трябва да осигури машините, като ги закупи или наеме. Отворено става въпросът – кой ще заеме председателския пост в ЦИК? След като никоя партия не предложи наследник на Стефка Стоева, започна нова процедура. Запазват се номерата пред партиите, коалициите и инициативните комитети в бюлетината. Има промяна и в изборните протоколи. Управляващите казват, че упростяването се прави по препоръка на ЦИК. Опозицията е на мнение, че ще има повече грешки. Дали всички тези правила ще останат факт, предстои да разберем след заявеното от президента вето и повторното разглеждане на текстове от закона. Какъв беше коментарът на президента за приетите промени? Да, Румен Радев ще наложи вето на промените в изборния кодекс. Това обяви той пред журналисти, след като присъства на тържествената литургия в храма Света София. Според Радев, протестите в страната се радикализират. Президентът се аргументира, че промените в изборния кодекс създават възможности за манипулации на вота. Решението на народните представители означава, че се обезсмисля финансирането на машините за гласуване. Категорично ще наложи вето на този закон. Румен Радев даде своята оценка за напрежението с извеждането на протестиращите от сградата на Народното събрание вчера. Това, което става вчера, е радикализация на протеста. И това е нормална реакция. Всяко протакане, вече го казах, задълбочава кризата. На призива на протестиращи за разпускане на НСО, президентът заяви, че е нужна законодателна промяна, която да регламентира основните задачи на службата. Подчерта, че служителите на НСО са действали по указание на Цвета Караянчева. Проблемът не е в НСО. Проблемът е в начина, по който се управлява държавата и в производството на нефелни и лобистки закони. На въпрос как си обяснява факта, че част от протестиращите настояват за оставката му, Румен Радев предложи да се направи съпоставка каква част от обществото иска неговата и каква част на правителството. Ново изследване на Gallup International показва изравнени сили между БСП и ГЕРБ, ако изборите бяха днес. Малко над 13% събират двете водещи политически сили. След тях са Има такъв народ на Слави Трифонов с 8,3% и ДПС с 7,6%. След това се нареждат Демократична България с 5,2%, ВМРО и НФСБ с 2,7%. Движението на Майя Манолова Изправи се БГ е седма политическа сила с 2,2%. Воля би събрала 1,8%. Протестите в страната подкрепят 67% от анкетираните. 28% подкрепят контрапротестите. А блокадите събират 57% неодобрение. Оставка и предсрочни избори одобряват 59% от анкетираните. Сценарият за оставка и втори кабинет в този мандат 36%. Изследването на Галъп е проведено сред 807 души в периода 3-11 септември. Съдебна тема сега. Доживотен затвор без право на замяна поиска прокуратурата за Мелият Фарах и Хасан Елхач Хасан. Двамата са подсъдими задочно като организатори и помагачи на атентатора, който се взриви на летище Сарафово край Бургас. Разследването и делото вече 8 години следи Иво Никодимов. Иво, добър вечер. Как се установи самоличността на атентаторите и има ли данни къде се намират към момента? Добър вечер. Поредица от ДНК експертизи и обмяна на информация с служби на редица държави установява самоличността на атентатора Мохамед Ел Хюсейн и двамата му съучастници Мелият Фарах и Хасан Елхач Хасан.
По време на делото има оперативна информация, че те са в държави, с които обаче нямаме спогодба за екстрадиция. За съжаление, няма и потвърждение за точното им местонахождение и те все още се издирват. Връзката на двамата подсъдими и на атентатора с Хизбула е установена по три линии. Едната е личните им контакти с други извършители на атентати, зад които стои групировката. Втората линия е роднинска. Бащите на тримата са били част от Хизбула, а третата е самата организация и финансирането на терористичния акт на летище Сарафово. Има доказателства както за банкови преводи, така и за произхода на елементи, от които е сглобено самоделното взривно устройство. 18 юли 2012 година. Самоделна бомба избухва в багажното отделение на автобус, паркиран пред изхода за пристигащи пътници на летище Бургас. Загиват един българин, шофьор на автобуса, петима израелски туристи и са намерени части от тяло на седма жертва. Месеци по-късно се оказва, че това е един от атентаторите, Мохамед Ел Хюсейни. Той е влязъл в страната ни 20 дни по-рано от Румъния, през Дунав мост при Русе. Оглеждал няколко пъти мястото, ходил и до Варна. Според доказателствата по делото на 18 юли сутринта Хюсейни изтегли от 200 евро от банкомат, като ползвал банкова карта, издадена от Европейска банка, а парите платил на момиче, от чието интимни услуги се възползвал. С такси стигнал до летището край Бургас, където влязъл в ролята на камикадзе. Фактът, че на неговото тяло е било разположено самоделното взривно устройство и че същото е било с така доста силен еквивалент тротилов, предполага точно това. Хюсейни е ливанец, има френско гражданство, а носи със себе си шофьорска книжка, издадена от Мичиган на името на Жак Филипе Мартен. Разследването събира доказателства, че Хюсейни има връзка с парижки атентатор, член на Хизбула. На мястото на атентата край бургаското летище е намерен мобилен телефон, който бил ползван от взривилия се мъж. Така е установено, че на 18 юли, както и в предишните 10 дни, той се е движил заедно с други двама ливанци. Мелиат Фарах, който има и австралийско гражданство, и Хасан Елхач Хасан, също ливанец, но с канадски паспорт. Според доказателствата и тримата у нас се легитимират с мичигански шофьорски книжки и с тях наемат автомобили. Край Разград и Цар Калуян са открити книжките на Фарах и Хасан. Доказано е, че те са фалшиви, а тази лаборатория в Европол установява и принтера, на който са произведени. Производителят на устройството пък дава отговор, че то е поръчано, платено и доставено в университет в Ливан, който се свързва с лидерите на проиранската групировка. Доказателства, които са събрани в хода на досъдебното производство, на съдебното следствие, анализирайки, обобщавайки ги, се стига до тази връзка на подсъдимите с Хизбула, която връзка е по няколко канала, както чухте в самата пледуария. Това е с самото самоделно взривно устройство, едната с изготвянето на неистинските документи, шофьорските книжки и така нататък. Има роднински връзки, които свързват всеки един от подсъдимите с тази терористична организация Хизбула. Атентаторът Хюсейни и двамата му помагачи Фарах и Хач Хасан тръгват към България от Ливан. И тримата пътуват първо до Истанбул, след това кацат в Букурещ и с наети таксита стигат до Гюргево. Оттам пак с таксита влизат в България. По един и същ предварително уточнен маршрут през Цар Калоян стигат до Варна, а след това и до Бургас. И тримата имат банкови сметки в страни от Западна Европа и получават суми от свързани с Хизбула бизнесмени. Самоделното устройство е внесено на части от тримата и обено у нас. То се състои от 2,2 кг тротил и амониева селитра, взривени чрез електродетонатор. Имало е радиоприемник и две радиостанции, декодер за радиосигнал и две батерии, една литиево-ионна и една алкална. Взривено е чрез едната радиостанция в момента, в който Хюсейни го е поставил в багажното отделение на автобуса. В понеделник специализираният наказателен съд ще обяви присъдите на Мелиат Фарах и Хасан Елхач Хасан. Съдебният състав прие в наказателното производство да разгледа и граждански иск в размер от рекордните над 100 милиона лева кръвнина. И ако ги признае за виновни, ще трябва да каже какво обезщетение двамата трябва да платят на близките на загиналите и на ранените. Иво, благодарим ти. Делото за атентата на летище Сарафово е вече на финалната. Пряка информация на Иво Никодимов. Убиецът на 7-годишната Кристин от Сотирия ще изтърпява до животна присъда без право на замяна. Това реши апелативният съд в Бургас.
Магистратите в Морския град потвърдиха присъдата, след като защитата на обвиняеми обжалва наложеното наказание от Сливенския съд. В съдебната зала 21-годишният Мартин Трифонов признал вината си и поискал намаляване на присъдата. Съдът обаче не намери доводи, за да уважи искането. Детето беше убито по особено жесток начин миналата година. Убиецът направи опит да се укрие, но след издирване беше прострелян и задържан. Присъдата не е окончателна. Водещите теми от света, екипът на руския опозиционер Алексей Навални е открил следи от новичок в бутилка в хотелската стая на блогера в Томск. Припомням ви, германска лаборатория неотдавна заключи, че Навални е отровен именно с новичок. Днес беше разпространено видео от претърсването на стаята му на 20 август, когато Навални постъпва в руска болница. Европейският парламент призова към международно разследване на случая. Още от Емилия Запартова. Тези кадри са заснети час след като става ясно, че Алексей Навални се е почувствал зле при неясни обстоятелства. Това става след като напуска хотела си в Томск. Датата е 20 август. Екипът на най-отявления критик на Путин събира вещи от стаята, сред тях празни бутилки от минерална вода. Сътрудниците смятат, че случая няма да бъде разследван в Русия. Затова бутилките са изпратени в Германия със самолета, с който е транспортиран Навални. Лаборатории в Германия, Франция и Швеция установяват, че 44-годишният опозиционер е отровен с бойното отровно вещество от съветската ера новичок. Според обкръжението на Навални, той е отровен с една от бутилките преди да освободи стаята си. Според разработчик на веществото, бутилката може да е приготвена където и да е по света. Кремъл отрича да има нещо общо със случая и твърди, че няма доказателства за използването на новичок. Алексей Навални вече диша без чужда помощ и преди дни публикува първата си снимка от болничното легло в берлинската клиника Шарите. Организацията за забрана на химическите оръжия е получила искане от Германия за техническа помощ. Организацията ще анализира проби на блогъра и ще предаде резултатите на Федералната република. Европарламентът предложи замразяване на европейските активи на лицата, включени в разследването. Полицейска операция на остров Лесбос. Хиляди имигранти бяха прехвърлени в нов лагер, изграден да замести изгорелия преди седмица Мория. Въпросът за миграцията беше обсъден по време на дебат днес в Европейския парламент. В 7 часа сутринта полицаи започват да будят хората. Палатка по палатка. Само детски плач разсича тишината. С малкото спасение от пожара вещи, жените и децата се отправят към временен палатков лагер. Хиляди се оказаха без подслон, след като лагерът Мория беше изпепелен. Той беше дом за близо 13 000 мигранти и бежанци, които живееха при сурови условия. След пожара ситуацията се влуши още повече. Десетки прекарваха дните си под палещото слънце, на пътя или на изоставени паркинги и без елементарни санитарни условия. Капацитетът на новия лагер Каратепе е 8000 души. Днес там бяха прехвърлени около 2800 мигранти. Всички правят тест за COVID-19, след като по-рано 35 мигранти дадоха положителни проби. Много жени и деца са в риск. Важно е да им се окаже подкрепа спокойно и организирано. Обитатели на Мория отказват да се преместят. Опасяват се, че ще останат още месеци във временния лагер без възможност да стигнат до континента. Не искам да ходя в новия лагер, защото е като затвор. Шестима души са задържани за пожара в Мория, но случаят надхвърля границите на острова. Темата за миграционната политика присъства в речта за състоянието на Съюза на председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен, а днес в Европейския парламент депутатите поискаха незабавен хуманитарен отговор на ситуацията на Лесбос. Мория не е нормално явление, но миграцията – да. Тя е нещо, което можем да управляваме. По думите на еврокомисар Йохансон, не всички мигранти имат право да останат в Европейския съюз, но всички имат достоинство и права, а в момента правото на закрила и убежище е застрашено. Следващата седмица предстои да бъде представен нов план на Европейския съюз за миграцията. Хиляди французи протестираха срещу ниските заплати в подкрепа на заетостта чрез стачки и демонстрации. Те изразиха отново недоволство от пенсионната реформа. Според демонстрантите, френският социален модел е в опасност. Няколко хиляди французи протестираха в Париж срещу съкращенията и искания за по-високи заплати. Подобни шествия имаше и в други градове. Срещу несигурността протестираха и в Рен. Демонстрантите смятат, че възстановителният план на френското правителство във връзка с пандемията не е справедлив към всички и облагодетелства определени среди. Преди ковида нямаше пари, не беше възможно. И внезапно извадиха милиони, милиарди евро помощи за предприятията. Значи има пари, просто трябва да се знае към кого се насочват. Хората на заплати трябва да могат да се възползват от тези увеличения.
Срещу съкращенията протестираха и в Марсилия, където шествието беше организирано от няколко синдиката. Нашият социален модел очевидно е в опасност. Смятам, че призивът към трудещите се е ясен. Няма какво да се очаква от това правителство и от работодателите. Нищо няма да получим без мобилизация. Това са хора, които нямат граници. Срещу влошените условия на труд протестираха няколко стотин служители на лаборатории за тестове за COVID-19. Организаторите обявиха, че ефектът от протеста върху темпото на работа е минимален. Това са първите подобни демонстрации във Франция след карантината заради кризата с коронавируса. Отново у нас окончателно от 1 октомври минималното обезщетение за безработица се повишава от 9 на 12 лева на ден. Народното събрание прие на второ четене актуализацията в Закона за държавното обществено осигуряване. Увеличението ще засегне около 30 000 души. Срокът за получаване на обезщетение се повишава от 4 на 7 месеца. И още една промяна от днес с актуализацията на бюджета на Здравната каса. Депутатите дадоха възможност на болниците да получат до 75 милиона лева за отчетена, но неплатена дейност за годините от 2015 до 2017. Минималните пенсии ще бъдат увеличени и индексирани до година. В управляващата коалиция има постигната договорка. Това каза вицепремиерът Красимир Каракачанов. Бюджета към момента има оговорка да приключим с този въпрос и от следващата година пенсиите да бъдат увеличени и индексирани част от другите по-ниски пенсии. Но това е към момента като разговор. Защото в момента, да, хората получават 300 лева минимална пенсия, но това е с тези 50 лева, които се дават на всички пенсионери заради COVID-19. Идеята е след с приемането на новия бюджет да бъдат урегулирани нещата, като се постигне 300 лева минимална пенсия и индексация на другите ниски пенсии. Празнично сега. На 17 септември църквата почита паметта на светите мъченици Вяра, Надежда, Любов и майка им София. Днес е и денят на София. Как празнува столицата в условия на епидемия? Ще разберем от Санка Николова. Добър вечер. Какво беше различното тази година? Добър вечер и честит празник. Коронавирусът тази година не позволи да има големи тържества на днешния ден. И въпреки, че беше малко по-необичайен, празнично настроение се усещаше и днес. За столичани, за гостите на града имаше наситена културна програма на различни места в София. За първи път тази година влак от столичното метро стана сцена за градска култура. По традиция във всички общински музеи и галерии, както и в зоологическата градина, входът беше свободен. А каква беше атмосферата от днешния ден? Вижте. Гордостта на София, столичното метро, което вече е с дължина 48 км, се превърна в сцена за градска култура в празничния ден. Флашмоб, музикални изпълнения и фокуси посрещаха пътниците по новия лъч на подземната железница. Идеята е да изненадаме столичани. Те ще очакват един напълно нормален влак, който се движи по третия метро диаметър, но ще попаднат, нали, буквално в друго измерение. Музикалните изненади и фокусите се посрещаха с изключително вълнение от пътниците по новия лъч на метрото на днешния необичайен празник на София. Те очите ни се усмихват. Желая просто е така по-весело да бъде. Прекрасно е. Иначе е скучно да седа само на седалките. Имаме нужда от здрав импулс и силен заряд в нашето общество. При откриването на нова сграда на детска градина и училище, столичният кмет Йорданка Фандъкова заяви, че с мъдрост, с вяра, с надежда и с любов се върви към промяна и развитие на София. Решихме да отбележим празника с това, което умеем най-много – работа. Да работим, за да можем да участваме заедно с всички граждани на София в промяната на града. Градът се променя, това се вижда. От днес част от богатството на древна Сердика, което столичани и гости на града могат да видят, е и случайно откритата гробница от сердикийския некропол до храма Света София. Тя е една от малкото антични гробници в антична Сердика, които имат стенописи. Гробница е уникална и с откритите в, явно са бързали в мазилката останки от гробничното ложе. Това също е голяма рядкост. Съпечатани в мазилката на стенописа се откриха и миниатюрни фрагменти от балдахина, който вероятно е полаган върху покойния и следи от самото ложе.
В столичния храм Света София вече са изложени мощите на първите светци на Сердика, Свети Климент и Свети Потит, подарени от папа Франциск. Да са благословени столичани с този хубав празник. Молим се Бог да бъде щедър и милостив и доколкото е възможно да живеем в мир помежду си. Ще се помоля за доброто на народа и да има разум, за да има надежда и вяра да има. За щастие, за благоденствие и за спокойствие най-вече на семейството ми и на българския народ. Макар и необичайно отпразнуван заради COVID-19, днешния ден беше изпълнен с много настроение и усмивки, скрити зад маските. В деня на вяра, надежда и любов над 200 заведения и различни творчески пространства в арт-квартала на Пловдив Капана за първи път ще дарят процент от оборотите си в името на благородна кауза. Лечението на Ангел Краевски, който е страдал от миелоидна левкемия. Повече за инициативата «Нощ на ангелите» от Николай Решинов. Здравейте, всички познават Капана като арт и творческия квартал на Пловдив. Тази вечер обаче това е мястото на доброто, защото за първи път тук стартира благотворителната инициатива Нощта на ангелите. Ние се намираме в едно от известните заведения в квартала, което също ще е сред тези, които ще отделят от оборотите си тази вечер, за да правят и подкрепят доброто. Пред самото заведение, както впрочем и на много други места в квартала, има касички за доброволни дарения от посетителите на квартала тази вечер. Вижте още за Нощта на ангелите в следващия репортаж. Да правиш добро, докато се забавляваш. Това ще се случва в Нощта на ангелите в Капана тази вечер. Общата цел – подкрепа за млад баща да се пребори за живота си. Доброта, човечност, любов, вяра и надежда, че заедно ще сътворим едно чудо. Много хора, които не сме очаквали, сами ни потърсиха, включиха се на драго сърце. Доброто е навсякъде. Каузата успя да обедини бизнеса в квартала. В много от заведенията, които ще подпомогнат с част от оборотите си Нощта на ангелите, всички места са резервирани. От моя опит за първи път виждам нещо подобно, с такава енергия, толкова много хора да се обединят за случващото се с него и бизнеса да се обедини. Благотворителният базар предлага ръчно изработени сувенири, а на различни локации в града професионални фотографи ще правят снимки срещу символични суми. Ще снимаме, ще разпечатваме снимки. Това е инициатива, която наистина трябва да се включи всеки, който може. Сред атракциите на нощта е музикалното бинго на улица Абаджийска. Човек слуша песента, гледа си листа, и ако тази песен, която той е чувал в момента, е вътре в неговия бинго лист, бинго талон, той веднага я зачертава. Първият, който успее да направи линия, получава някои от нашите награди. Всички тук са убедени, че Нощта на ангелите няма да е само една. И доброто ще продължи да бъде подкрепено и насърчавано. И в края на новините секунди за времето. Слуги това, че е Христина Балинска. Христи, добър вечер. Какво да очакваме в близките дни? Добър вечер! След слънчевото и необичайно топло за сезона време през последната седмица предстои промяна, но сега ще ви насоча към южната ни съседка Гърция, където се очаква обстановката през следващите 48 часа да бъде изключително усложнена. Причината е добре изразен средиземноморски циклон. На спътниковата снимка добре се виждат облачните системи, свързани с него. Като необичайното в случая, че той е твърде мощен като за нашите ширини. В момента е със силата на тропическа буря. Средиземноморският циклон ще премине през южните части от Балканите и почти няма да засегне нашата страна. Но предупреждение за проливни валежи и опасно силен вятър, след малко ще видим следващата карта, е в сила в почти цяла Гърция, като в южните части от страната, както и в островите в Йонийско море. Предупреждението е от най-високата, трета степен, код червено, за времето у нас в близките дни, след малко в прогнозата за времето. Код зелен в България, но в Гърция лятото като че ли свърши. Благодарим ти, Хриси. В 21 часа започва предаването Питай БНТ с Мира Добрева. Гост ще бъде омбудсманът Диана Ковачева. Темата – парното и обърканите сметки. Ваня Кастрева от Образователното министерство ще отговаря за промените в образованието на фона на COVID-мерките у нас.
Още новини може да намерите в сайта ни bntnews.bg, в мобилното ни приложение, на Facebook страницата на Посвети у нас. Хубава вечер от нас. Довиждане.